Ще пресечем и на толкова. Тази количка е твоя. Удобна. Е тя. Ама я откраднах я жена, дръпнат я. Те вземат тъйто и с една гърда, 6 операции. Света. Едно приятел, че ми каза, ако може да направя да е спечен актьор. Аз съм актьор, работех по проект за уличен театър. Искам да стана голям актьор. Спонсор Червената къща. Какъв си искал да станеш като малък? Исках да стана БДЖ. Това нещо много. Аз съм ви виждал вашето предаване, как правите палета. Срещу Първа градска. Един кошер има. Да, точно така.